здрава. Кръв капа в моето сърце, дрогнал си ти. Тогава един ще бъде повален, един ще бъде победен и победеният си ти. Вярваш ли? Не те е страх, но аз пресметнах всеки ход. Последният кораж събрах и ти ще бъдеш победен. Разкапаш освободен живот. Започваме сега, нали? Двобоят ми е твърде стар. Двобоят ми се води жар от дълги дни. От дълги дни сме плели здраво ръцете си един в друг и никога не ще забравя жестокия, грубия мък. В мината избухна газ и въглешният пласт затрупа 15 човека долу. Затрупа въглешният пласт 15 човешки трупа. Един от тях бях аз. Пред прага на един водей би ми изпуснал пистолет. Трупът полека леденей. Нито вик, нито шум. Един куршум и после смет. А колко леко. И без бой, без порив за живот, без глас. Ти спомниш ли си кой бе той? Това бях аз. На мокрия паваш лежи човек. Застрелян и засаден. Небето заредено с взрив ще падне с трясък на площада. Човекът, който там лежи, дотлоква кръв, е моят брат. И в стъклените му очи омраза и любов горят. Изверът, мерзкият стрелец, закри следите си за час. Спомниш ли си този подлец? Това бях аз. Но помниш ли? Едно дете умря в Париж на барикада. Едно дете в бой умря с кървавата ретроградност. В жилите полека лека кръвта изпива като щик. Ала една усмивка лека по устните се плъзва в миг. После устните смигат. А в очите жаргори, а в очите сякаш пеят ни въртеше ли. Един до мен е прострелен. Лежи скован в смъртен мраз. Ти спомниш ли си този към мен? Това бях аз. Но помниш ли? Един модър прониза с смях и оптимизъм мъглите, дето птица даже не слиза във влажния простор. Един мотор с крила, които разсичат ледната завеса, изменят земната орбита и с взрив на бензинни пари разчистват пътя към прогреса. Моторът, който пее горе, е труд на моите ръце. А тази песен на мотора е кръв от моето сърце. Човекът, чийто поглед верен е вперен в нервния компас. Човекът, който влезе в бой с мъглите, в северния мраз. Спомниш ли си кой бе той? Това бях аз. Аз съм тук и там. Напред. Един работник от Тексас. Хамалин от Алжир. Поет. Напред съм аз. Напред съм аз. Как мислиш? Ще ли победиш? Навъсен, мръсен, зъл живот. И аз горя, и ти гориш. Двамата се къпем в пот. Ти изчерпваш твоите сили. Слабеещи, отпадащи. Зато и така жестоко жилиш пред смъртен ужас. Може би. Тогава на твоето място
стружи, ще изградим с много пот един живот. Желан и нужен. И то